Между другото, само така нещо така, повод интересно на темата. В момента обадиха ми се хора от Германия, така очакват да се съберат български фенове на нашите мачове, което ще бъде доста приятно. По принцип знаете, че има доста българи там, специално в Берлин. Ще има също и фенове, които тръгват от България, което така според мен ще с оглед на това, че все пак последните мачове се играха за така голяма публика, 12 000 фенове, отбора по някакъв начин беше свикнал с тази подкрепа, това ще бъде един плюс малко или много, ако се случи, както и от националния фен клуб също се организира, така че ще има според мен на българска гита в Берлин.